Световните банки получиха възможно най-добрия подарък за 2013 година. Базелският комитет по банков надзор отложи с 4 години времето за изпълнение от финансовите институции на изискванията по така наречения Базел 3 и съвсем логично това решение автоматично се превърна в сделката на седмицата. Географски Базел е град в Швейцария с изключително стратегическо местоположение. Разположен е на пресечната точка на границата между Германия, Франция и Швейцария. В банковия свят обаче Базел е синоним на регулация и управление на риска. Символ на стремежа на световните регулаторни органи да изгради една по-сигурна и предвидима глобална банкова система. Но Базел е и символ на провала. И кризата, в която се намираме вече пета поредна година, доказва това. Започнала като финансова, ефектът и дълбочината й бяха подсилени от една силно задлъжняла и привидно стабилна банкова система, чието спасяване раздуп публичните разходи на редица държави до изключително нездравословни нива. Но Базел е и символ на надеждата и вярата, намерили израз в третия еволюционен пакет от мерки към банките, известен като Базел 3. Здравейте, започва сделка на седмица. Дами и господа, предаването за бизнес, икономика и инвестиции, а днешното ни издание решихме да посветим на банковите неволи. Аз съм Делян Петришки. Гости тази вечер са двама доказали се специалисти в банковото дело и в финансите. Това са Йордан Суванджиев, главен директор, управление на риска и член на управителния съвет на Пощенска банка, и Апостол Апостолов, председател на надзорния съвет на Таксимбанк и бивш председател на Комисията за финансов надзор. Акцентът в първата част на предаването ни ще падне върху отстъпката, която Базелският комитет по банков надзор направи пред световните банки. Можеше ли третият по размер град в Швейцария, Базел, да се превърне в погреба на съвременната глобална банкова система? Защо се стигна до тази отстъпка и всъщност можем ли да говорим за отстъпка? И не се ли изтъргува отново сигурността пред желанието за стимулиране на един рисков икономически растеж? Това са само част от въпросите, които ще дискутираме с първия ми събеседник Йордан Суванджиев. Във втората част на предаването ще се пренесем у нас. С Апостол Апостол ще насочим разговора към разместването на пластовете в българските банкови среди и вероятността от раждането на една нова мегабанка. Ще дискутираме и въпроса за навлизането на нови играчи в банковия сектор у нас. Изобщо ще говорим за това как би изглеждал банковият сектор и кой ще е при следващия цикъл на икономическия подем у нас. Останете с нас, започваме и с сделката на седмицата, а именно решението на Базелския комитет да отложи с 4 години въвеждането на критериите по Базел 3. Поправката в критериите Базел 3 позволяват на банките да притежават по-широк диапазон на допустимите активи, включително някои акции, корпоративни облигации, както и висококачествени жилищни ипотечни ценни книжа. На банките се дава и повече време, за да се съобразят с новите стандарти. Първоначално крайният срок за изпълнение на критериите по Базел 3 беше до 2015 година. Много банки в света се оказаха пред необходимостта да привлекат за кратко време огромни суми в наличност за увеличаване на основния си капитал. В резултат на това, под натиска на частните банки, беше прието решение за отсрочка на изпълнението на това изискване. За много анализатори този ход е изненадващ, защото повечето банки в момента държат значително повече капитал, отколкото новото изискване за минимален актив, тъй като водещите централни банки вече инжектираха огромни количества ликвидност в финансовата система чрез така наречените количествени облекчения. Банката за международни разплащания, чието ръководство е Базел, е международна финансова структура, която членува централните банки на 58 държави. Нейните задължения влиза съдействие на сътрудничеството между централните банки и облекчаване на международните финансови разплащания. Базелският комитет за банков надзор, обединяващ представителите на централни банки и регулаторни органи от 27 страни, има пълномощия да разработва, приема и внедрява единни стандарти в сферата на банковите регулации. Както вече обявих, първият гост тази вечер е Йордан Суванджиев, главен директор, управление на риска и член на управителния съвет на Пощенска банка. Преди да поема управлението на риска в Юробанк и FG България, господин Суванджиев е заемал за периода 1994 до 2007 година редица ръководни позиции в Булбанк, а впоследствие и Уникредит Булбанк. Преди това той е бил главен експерт финансови анализи и прогнози в Министерството на икономиката в периода 1992-1994 година. Добър вечер, господин Суванджиев. Добър вечер на вас и на зрителите на Багир Он Ер. Благодаря ви преди всичко да бъдете наш гост. Знам, че База 3 не е популярна сред масовата публика темата, но в крайна сметка случващото се и критериите по База 3 рефлектират пряко върху поведението на банките, оттам и върху публиката. Искам да ви попитам като първи въпрос. Можеше ли Базел наистина да се превърне в погреба на съвременната глобална банкова система?
Ще се опитам да изразя моето лично становище и мнение по въпроса. Той е категорично не. Този отговор се базира на нещо, което започва достатъчно рано в историята на регулациите, които се осъществяват по отношение на всички световни банки и големи икономически групировки. И това начало е още в 1974 година, когато е създаден самия комитет. И след което се стига до първия документ, известен като Акорд и Базел 1, което се случва през 1978 година. Държа да подчертая, че това не е било случайно и е било продиктувано поради същата причина, че и в тези периоди обществото и по-специално икономиката в Съединените щати също е претърпяла криза и няколко банкови фалита, и то достатъчно сериозни. Това, навежда, това е стимулът. Това е стимулът да се започне активно да се работи с посока на надзор на големите банки. И поради тази причина ние в началото говорим за G10, които са най-големите страни, като към тях трябва да прибавим, разбира се, и Швейцария, които започват работа по този много сериозен проект. И оттам нататък имаме една достатъчно продължителна история, за да достигнем до 2004 година, когато се появява и Базел 2. Тоест, ние говорим категорично за едно развитие в посока на по-добро управление на тази огромна и така важна система, не само за България, за Европа и за целия свят. Има интересни подробности, които водят до достигането на Базел 3, и това не е само финансовата криза, която се разви в последните години, на които и ние сме преки свидетели и участници. Има съществени подобрения и множество промени и в Базел 2, преди да достигнем до последващия финален документ, който беше публикуван през 2010 година. Бих казал, че по спомени това са около 7 допълнителни промени, т.е. едно допълнително развитие на изискванията на регулативните органи. Ние виждам, малко колегата Иван Ончев е подготвил един такъв исторически преглед наистина какво чудесно представлява Базел, Базелският комитет по банков надзор. Така че вие не смятате, че Базел щеше да загроби наистина не изпълнението и в този момент на икономическо развитие? Категорично не, и по-нататък ще опитаме да влеземе малко по-дълбоко в темата. Базел 3 с една дума може да бъде и Базел 2.5. Ага. Нямаше да има някаква съществена. Но ето имаме в момента отстъпление от първоначалния график, разписан за прилагане на Базел 3, отлагане с 4 години. Кое наложи да си говорим сега в момента и да водим този разговор? Кое наложи тази отсрочка? Да, наистина, винаги когато говорим за Базел, ние говорим за един период от време. Базел не е документ, който и регулация, която се решава днес и започва да бъде прилагана от утре. Тя винаги изисква достатъчно дълъг период на адаптация и на синхронизиране на усилията на банките и на политиките на банките. Първо, второ, на регулаторните органи във всяка една държава. И на трето място правната рамка във всяка една държава, която съществува и трябва да бъде съобразена с това. И точно поради тази причина свързвам го и с факта, че дори Базел 2 към днешна дата не се прилага изцяло в Съединените американски щати и в още две държави, което говори, че едно решение никак не е достатъчно. Искат се много допълнителни усилия и средства, интересно за да се осъществят те. Това, че след като не всички критерии по Базел 2, предварителни всъщност преди Базел 3, не се изпълняват от Съединените щати, това в последствие тази отстъпка, която правят щатите, регулаторните органи към своите банки, биха ли могли да направят другите им колеги от Европа и от Азия малко по-предпазливи спрямо това, което случва в банковите среди в щатите? Не бих казал. След като говорят и не изпълняват едни и същи наложени са пък препоръчителни критерии. Не бих казал, че е точно така. Аз смятам, че на банките в Съединените американски щати явно ще им е необходимо повече време, но те вече са достатъчно напреднали в реализацията на всички проекти, свързани с Базел 2. Така че моето лично виждане и прогноза е, че в съвсем скоро време ще се стигне до единно мнение и становище за възможностите за прилагане или за стартиране на прилагането, защото винаги има период от 4 или 5 години до достигане на това, което сме си поставили като цел. Ще дам един пример, само не знам доколко във вашата ретроспекция е засегнат. Имаше една много важна среща в Питсбърг през 2009 година на 24 и 25 септември,
където за първи път всички страни от G20 седнаха на една маса и за изненада на доста анализатори успяха за много кратко време да постигнат един значителен напредък в преговорите, именно в хармонизиране на техните усилия и дефиниране на изискванията им, какво точно трябва да бъде подобрено в Базел 2 и как може да стане това в какъв хоризонт. Това даде една допълнителна скорост на преговорите, но все още, пак казвам, явно те не са успели да достигнат до финалните споразумения. Да, тази криза, която започна от Съединените щати, в последствие прерасна и в Европа, това не показа ли наистина и слабост на Базел? Наистина не е ли някакъв символ? Не се ли превърна Базел в нещо, символ на нещо лошо? Тоест показа наистина наглед, че де-факто желанието от банковата система да е по-сигурна, това не се е случило. Трудно бих могъл да вляза в детайлите на това, което се случва в големите банкови институции. Все пак ние работиме в България, макар и като част от международни банкови групировки и институции. Но за мен остава впечатлението, че по всички теми на база, защото всички знаем, че това е един изключително комплексен проект и за приемане, и за реализация след това, носи ползи за тези, които успяват да го прилагат правилно. Тоест, смятам, че позитивите и за банките в Съединените щати, и в Европа, и по света са много повече, отколкото негативите, които трябва да изпитаме. И разликата сега, бих казал, че единствено тази, че дори да сме в условията на една криза, ние имаме опита на предишните кризи, първо, макар те да са били по съвсем други причини, са при съвсем други условия. И второ, поне европейските банки със сигурност в по-голяма степен, в по-малко американските, имат опита на реализирането на вече тези регулации. Те дадоха своя положителен резултат, защото ако не беше така, искам да кажа, че резултатите и ситуацията с банките и в Европа и в България ще бъде, може би, много по-тежка. Тук ще ви прекъсна, защото, както споменах, подготвили сме и колегата Иван Ончев е подготвил един такъв ретроспективен материал. Всъщност как започва всичко, коя година и защо. Многократно тази вечер споменахме името Базел. Предлагам ви сега да чуете и видите историческия преглед, пак да повторя, на Иван Ончев за пътя до Базел. Защо и кога водещите централни банки в света решават да учредят Базелския комитет по банков надзор? Базелският комитет за банков надзор е създаден през 1974 година. Инициаторите за неговото учредяване са централните банкери на водещите световни икономики. В Базелския комитет членуват представители на централните банки на 27 държави, сред които са и всички членове на групата от G20. Седалището му е в сградата на Банката за международни разплащания в град Базел, Швейцария. Комитетът и банката обаче са отделни институции. Непосредственият повод за създаването на Базелския комитет за банков надзор през 1974 година са сътресенията в сектора и по-конкретно фалита на западногерманската Bankhaus Herstatt. Първото заседание на комитета се провежда през февруари 1975 година. Целта на Базелския комитет е да формулира общи стандарти за управление и добри корпоративни практики в банковия сектор. Институцията няма формални правомощия да въздейства на националните централни банки, а заключенията й имат единствено препоръчителен характер. Още в първите години след създаването на Базелския комитет се засилва убеждението сред неговите членове, че има нужда от международно споразумение, което да гарантира стабилността на банковата система и да премахне неравенствата на капиталовите изисквания в различните държави. Така се стига до Базелското споразумение от 1988 година. То е подписано от централните банкери на водещите световни икономики и е разпространено до банките през юли 1988 година. С него се въвежда минимален праг на капиталова адекватност от 8%. Това представлява съотношение на собствения капитал на банката към нейните рисково претеглени активи. През годините регулаторната рамка на споразумението е актуализирана на няколко пъти, с цел да се подобри глобалната банкова интеграция. Най-мащабната промяна настъпва през 2004 година, когато са приети така наречените критерии от Базел 2. С подписването на второто базелско споразумение се въвеждат международни стандарти за прага на резервите, които банките трябва да заделят в случай на финансови и банкови кризи. Изискванията за капиталова адекватност са конкретизирани и усъвършенствани.
Проблемът на предишното споразумение от 1988 е, че то се спазва само от банките в най-развитите държави. Критериите от Базел 2 обаче са оформени като директива на Европейската комисия, като по този начин придобиват задължителен характер, поне за страните на Стария континент. Критериите се базират на три основни стълба. Първият е поддържането на достатъчна капиталова адекватност на банките, измерена спрямо трите основни риска в сектора – кредитен, оперативен и пазарен. Вторият стълб засяга регулаторната рамка и по-конкретно въвеждането на инструменти за контрол, които липсват споразумението от 1988 година. Третият стълб касае така наречената пазарна дисциплина, т.е. прозрачността на информацията, публикувана от банките и инвестиционните фирми. Въвеждането на критериите от Basel 2 не се провежда успоредно в различните страни. На много места възникват проблеми, породени от несъответствията в отчетните, надзорните и корпоративните практики. Макар че повечето регулаторни институции по света в голяма степен вече са въвели базелските критерии, все още има държави, в които те не са имплементирани напълно. Такъв е случаят в Съединените щати, например, където много от изискванията все още не са придобили задължителен характер за банковата система. И така стигаме до критиките на базелското споразумение и финансовата криза от 2007-2008 година. Докато някои анализатори считат, че въвеждането на базелската реформа е смекчила в голяма степен ефектите от кризата, други са на мнение, че тя всъщност е задълбочила проблемите. Именно в отговор на събитията от последните няколко кризисни години, дойде и поредната актуализация на критериите, формулирани от Базелския комитет, придобила популярност като Базел 3. Основните промени касаят въвеждането на по-високи прагове за капиталова адекватност и залагането на допълнителни буфери за защита при кризисни ситуации. Нововъведенията обаче срещнаха сериозна съпротива в банковите среди, тъй като привличането на допълнителните средства за покриването на новите критерии би било твърде проблематично в настоящата стагнираща финансова среда. Това бе и основната причина за отлагането на окончателното въвеждане на критериите по Базел 3. Остава да видим дали новата регулаторна рамка все пак ще успее да се наложи с времето и с какъв успех ще противодейства на евентуалните сътресения в глобалния банков сектор. Продължаваме разговор с господин Суванджиев. Искам да ви попитам, факт е, че това решение за отстъпление от страна на Базелския комитет с 4 години всъщност идва на фона на това, че редица европейски банки започнаха да предприемат вече мерки и да се готвят наистина да приложат тези нови изисквания. Съответно, приеха планове за преструктуриране, продажби на активи, насочиха се и се акцентирах към определен тип банкиран за сметка на друго, което друг факт е, че пък европейските банки благодарение на активната политика на ЕЦБ също някъде може да се каже, че са покрили. Защо това отстъпление всъщност? Това крачка назад на регулаторите пред търговските банки ли беше? Не, вие сте прав, че както изразих и преди становище, европейските банки считам, че са много по-подготвени, за да продължават да прилагат това, което регулаторите изискват от тях. Включваме и британските. Да, до някъде и те. Сега въпросът е, че от една страна наистина има дискусии в сред професионалните среди и експертите, занимаващи се сериозно с тази тема. Доколко имаме облекчения в критериите по отношение на капиталова адекватност и доколко имаме така затягане на критериите или те стават по-консервативни и по-трудни. И тук е големия въпрос и дискусиите, които имаме възможност да следиме. И, за съжаление, не участваме в тях, но все пак се надяваме на хората, които са близко и вземат пряко участие, да ни дадат малко по-точни отговори. Но едно от нещата, какво искате, които... Какво да разберете от тях? Ами, ние успяваме до някъде да разберем за какво става въпрос, но все пак искам и за вашите зрители да концентрирам върху един от най-сериозните проблеми, може би, защото много е лесно да се говори за капиталова адекватност и за едни 8%. Зад тези 8% се крият много допускания и много предварителни изчисления и условия. И едно от най-тежките условия и критиките, които всъщност се отправиха към Базел 2, беше в дефинициите на регулаторен капитал. Защото формулата на ВИТ е много простичка и ясна, както всички експерти цитират, че тези проценти за капиталова адекватност се определят като съотношение между собствен капитал и рисково претеглени активи и някакси нещата изглеждат много прости. Държа да отбележа, че
и да кажа в подробности всъщност какво се случва и защо е такъв голям интерес и повишени изискванията към регулаторния капитал. Оказва се, че за този период от време, в който Basel II работи, всяка страна има много различни дефиниции за регулаторен капитал и за компонентите, от които той е съставен. Съвсем определено част от тези компоненти са ядрото и съставната част и най-ниско рисковата част на капиталите на банките и на техния собствен капитал. И те са свързани основно с два компонента. Това е акционерния капитал, който е основното ядро, заедно с неразпределените печалби. Всичко друго, което се добавя, са различни инструменти, които различните страни третират по различен начин и те са свързани с законодателства и с политики и местни регулации. Mm-hmm. И от тук идва големия проблем и неразбирането до някъде, че на практика се оказа, че някои банки отговарят на тези изисквания. Всъщност, когато настъпи криза, те не могат да покриват с този капитал, който ползват за изчисляване на капиталната адекватност, необходимите нови възникнали рискове. И това е най-същественото и припомням само съвсем накратко цифрите, че Basel I стартира с 4% изискване за капиталова адекватност, като в последствие той беше свален на 2% и сега всъщност Basel III казва, че това изискване на база на прецизна дефиниция и обща дефиниция на регулаторен капитал трябва да бъде 4,5%. Mm-hmm. И това е първото увеличение и сега спор е всъщност 2,5% ли увеличаваме или с 0,5%. Така че, но Basel III не спира до тук. Той казва, че ако ние сме много прецизни и точни в определението на съществената част и това е рисково претегляния капитал, а не активи, тогава към него ние ще прибавим един допълнителен буфер от 2,5%. Mm-hmm. И така стигаме до прословутите 7%, за които говориме. Този буфер вече от 2,5% е съставен от предварително дефинирани други инструменти, които могат да увеличат капитала. Но те се считат за по-рискови и не могат да помогнат. И само за да довършат третия елемент, за който се говори, който наистина вече става по-скрит и ще остане скрит и за аудиторията, и за, как да кажа, и за финансовия свят, е, че е подготвен списък от банките, които са 28 на брой за момента, към които индивидуално надзорът, говоря за базовския надзор, ще приложи допълнителен процент за увеличение на капитала. Цитира се, че за най-големите 4 банки, JP Morgan, HSBC, Deutsche Bank и още една банка имаше, примерно те може би ще бъдат на максималния праг плюс 2,5%, което вече за тях прави нещата много по-различни. И тогава се казва, че Базелския комитет ще определи за тези 28 банки какъв ще бъде допълнителният процент на тяхната капиталова адекватност. Това прави нещата много сложни и това нещо няма да бъде в пилър 1 или в първия стълб, а ще бъде в пилър 2 и няма да бъде видимо за публичния свят. Това е първата много сериозна критика на това, което Basel II не успя да постигне. И прекият ефект е, че някои банки не можаха да посрещнат с собствения си капитал допълнителните разходи, които трябваше да заделят за обезценка или за провизии. Благодаря ви за този разговор. Съжаление, времето ни изтече. Ограничени сме. Един финален коментар и изречение, само че разбрах, че разговора продължава за България. Да. Бих искал да кажа, че българските банки, макар и с чуждестранни акционери, по данните, които имаме от Българска народна банка и от някои официални публикации, считам, че не биха имали проблем да постигнат тези съотношения, които регулатора ще наложи, ако те бъдат приети така едно към едно. И второ, много от водещите системни банки за България отдавна са развили един много сериозен инструментариум за управление на риска в областта, която за мен е най-интересната, така че ние да сме в състояние да отговаряме на условията, които регулатора казва. Факт е, че видяхме, че през последните години наистина България наистина не се случиха нещата. Наистина да защитиме средствата. Въпросът е, че трудните времена продължават, за съжаление. И да се надяваме, че няма да бъдат толкова тежки. Дами и господа, това беше Йордан Суванджиев, главен директор управление на риска и член на управителния съвет на Пощенска банка, с когото коментирахме решението на Базовския комитет по банков надзор да разхлави до някъде изискванията пред световния банков сектор. Бъдете с нас и след рекламите, когато продължаваме разговор с Апостол Апостолов, председател на
надзорния съвет на Таксимбанк и бивш председател на Комисията за финансов надзор. С господин Апостол ще пренесем, както разбрахте, разговора в полето на българския банков сектор. Бъдете с нас! Вие сте с Сделка на седмицата и да припомня темата ни тази вечер. Решихме да озаглавим банкови неволи. В първата част говорихме за смисъла на регулаторните усилия на Базелския комитет по банков надзор да сътворят една по-сигурна и предвидима банкова среда и защо представителите на комитета решиха все пак да отложат прилагането на изискванията по Базел 3. Сега променяме фокуса на предаването, но оставаме на Вълна банки, защото при мен студиото е вече Апостол Апостолов, председател на надзорния съвет на Таксимбанк. Преди да навлезе банковото дело, господин Апостолов още е изпълнявал през годините длъжността на изпълнителен директор на Централен депозитар, Българска фондова борса, Агенцията за приватизация и Комисията за финансов надзор. Добър вечер, господин Апостол. Добър вечер. Господин Суванджиев прехвърли така с един коментар темата ни към сегашната ни тема и към банковата система в страната, като спомена всъщност, че българските банки няма да имат проблеми за по-стриктните и по-строги правила за и капиталова адекватност и тези, които са подготвени от база от 3, съответно и като са инвестирали много средства в ноу-хау и скоринг системи и така нататък през годините, т.е. на влизането на един солиден международен опит в българската банкова система. Но искам и вас да ви попитам, пък да върнем темата, да направим връзка с предишната ни част. Как вие бихте коментирали наистина това отстъпление на банковите регулатори да отстъпят с 4 години прилагането на база от 3? Това отстъпление на регулаторите пред търговските банки и изобщо момента беше ли избран правилно, за да се изискват по-строги критерии към банките, т.е. те да се акцентират върху собственици и проблеми, а не върху проблемите за развитието и възстановяването на икономиките? Дали точният момент е правен или не, аз лично трудно бих могъл да дам оценка, но това е следствие на ситуацията, в която изпадна цялата финансова система. От гледна точка на така бурното и развитие, с занижаване на доста от стандарти по отношение на оценка на риска в най-различни аспекти. И тук наистина контрапункта като българската банкова система може да бъде дадена като една доста по-добре управлявана, регулирана, да ни казвам, управлявана, регулирана система. Проблеми, които ни беха реализирани в такава дълбочина, каквито са при големите мегабанки. И от тази гледна точка Базел 3 е натуралната реакция на големите, на световните банкови регулатори. Това е съвсем нормално. Сега, в условията на финансова криза, тогава, когато трябва да бъде мобилизиран нов капитал от акционерите, естествено, че това по една или друга причина може да създаде за затруднения. И от друга страна, банките стават значително по- прецизни и осторожни по отношение своите дейности. Ще станат ли наистина? Според мен те са станали и в международен аспект. За съжаление, да не казвам съжаление, но продължението на тези действия от страна на българските банки по отношение на работа с потенциалните кредитополучатели се отразява на стопанската активност. Аз това искам да ви питам, кой спечели и кой загуби наистина от тези нападки върху банковите среди в последно време? Защото едва ли не свикнахме с тезата, че банките са виновни за всичко. Не бих се съгласил определено с това. Банките са едни стопански субекти, предприятия, които работят като посредници в финансовата сфера. И естествено, те защитават и интересите на своите акционери, и интересите на потребителите на техните услуги. И най-важното, говоря за българската банкова система, управлявано прецизно от професионални менеджери и регулирани от Централната банка. И затова нашата система на този етап е стабилна, добре капитализирана. И успява да управлява добре рисковете. И управлява рисковете, да. Капиталната адекватност. Плюс излизат вече в поредна година на кризата, все пак учета банковата ни система. Но от друга страна, нали, винаги изниква икономическо-теоретичния въпрос. Каква е ролята на финансовия посредник, в случая банката, в икономиката на всяка държава, частно с България, нали? Намирането на добри проекти, финансирането им. Тези добри проекти, нали, те трябва да бъдат намерени от гледна точка на потенциалните парични потоци, които ще генерират, за да се покрият задълженията по кредитите. Сега някакси като омагосан кръг. Банките не кредитират, защото не вярват на кредитополучателите, да речем. Да използвам тази силна дума, не вярват, въпреки че клиентите. Тук става въпрос на преценка на проектите.
преценката на проектите са функция на икономиката, доколко тази икономика самовъзпроизвеждаща се ли е, или по един и друг начин става сериозно централизирана. И ако... Банките виновни ли са за по-бавния растеж и по-бавния процес на възстановяване на икономиките? Не се ли акцентираха върху собственици проблеми, вместо наистина... Не само... Ами, вижте, не, едва ли не, трябва да бъдем търсят, обективни, да. Те едва ли не търсят наистина клиента, който е едва ли не 100% и най-добрия. Перфектни, в България такива, да речем, са стотина. И за публики, физически банки, и юридически лица. Да. Как мога отново да... Отново говорим за премерената доза риск. Нали? Не може да отиваме да кредитираме безразсъдно, само защото имаме един портфел от пари, които трябва да бъдат раздадени. Нали? Този... В такава форма някакси живяхме един период, една година някъде, може би 2006-2007. За щастие е много кратък и това българската банкова система много успешно преодолява. Mm-hmm. И продължава да преодолява последствията от тази една година щастие. Но за да не си противореча с това, което казах преди малко, наистина сериозните капиталови резерви, сериозните така, изисквания по отношение благонадеждността на кредитополучателите, в крайна сметка прави нашата система ефективна в настоящия момент. Но да се върнем по отношение на това дали банките биха могли по-ефективно да помогнат за развитието на икономиката, определено да. Определено да, и ако това го наложим като матрица по отношение на разговорите, които в момента текат в Европа, нали, дали европейския модел... Да, не толкова банков, колкото за излизане от кризата, европейския модел на свиване на разходите е най-ефективен или по-ефективен американския модел за стимулиране на потреблението. Очевидно виждаме, че американците по един и друг начин са били по-ефективни към настоящия момент, въпреки че трудно може да дадем еднозначна оценка. Виждаме проблемите, които са сблъскали Обама в момента. И с времето наистина ще лъснат и други неща. Така че някъде по средата е верният отговор. Ще ви прекъсна тук, защото дойде време за един материал да пуснем, който до някъде ще ни насочи към темата именно и за българската и консолидацията в българския банков сектор, до тук с Базел 3. Предлагам сега да чуем един коментар, публикуван за първи път в Reuters в началото на миналия декември. Авторът му смята, че задълбочаването на банковата интеграция в Европа и създаването на един надзорен орган ще дадат изключително силен тласък на процеса на сливанията и придобиванията между европейските банки. Веднага след това ще коментираме и този въпрос с моя събеседник господин Апостолов. Банковият съюз би могъл да възпомени процеса на транснационалните сделки по сливания в сектора, смята Джордж Хейл от Reuters Breaking News. Възникването на суперрегулатора и на централизирания спасителен фонд според Хей ще доведе до активизиране на процеса на окрупняване на банковия сектор в Европа, каквото се случи и през първото десетилетие на 21 век. От 2000-та до 2007 година едни от най-големите европейски банки сключваха сделка след сделка по територията на целия паричен съюз. Ето и примери. Unicredit купи германската Hypo Vereinsbank, BNP Paribas италианският кредитор BNL, а Credit Agricole стана собственик на гръцката Emporiki. Логиката тогава бе следната. Докато единният пазар еволюира, икономиите от мащаба ще дават смазващо предимство на големите играчи. Точно в този момент подобна логика изглежда демоде. Финансовата криза показа как данъкоплатците изкупиха греховете на своите банки, обхванати от треската на своите завоевателни амбиции. Ужасът от разпада на еврозоната принуди регулаторите да укрепят собствените им банкови системи. Повечето големи кредитори намалиха своите чуждестранни портфели. Германският банков регулатор задължи Unicredit да поддържа добре капитализирана дъщерната Hypo Vereinsbank, убивайки едно от предимствата на мащаба, каквато е гъвкавостта на капитала. Банковият съюз би могъл да премахне това разделение. Създаването на постоянен спасителен фонд, включително и на обща гаранционна схема за депозитите, ще прекъсне връзката между банките и националните държави. Това ще успокои банките с международно присъствие и ще насърчи кредитирането, важна стъпка към трансграничното разрастване. Възраждането на сделките по сливане и придобивания в банковия сектор би могло да приеме различни форми. Неевропейските инвеститори могат да се включат, докато оценките още са под стрес.
Националните регулатори пък в желанието си да запазят своето местно влияние могат да принудят играчите в сектора към така наречените отбранителни сливания. Не е изключено бракът между Националната банка на Гърция със своя конкурент Юробанк да бъде предвестник на подобни сделки и в други региони. Но така или иначе тревогите на регулатори и инвеститори няма да изчезнат. Примерът с холандската ABN AMRO и придобиването й през 2007 година, до днес най-голямата банкова сделка в Европа, е като плашило за това колко злочести могат да бъдат сливанията и придобиванията. Политическите раздори около Банковия съюз, както и премеждията на еврозоната, вероятно ще означават, че разгръщането на подобни тенденции ще отнеме малко повече време. И докато Банковият съюз е под въпрос, менеджерите ще отложат плановете си за сливания през 2013 година. Господин Апостол, в този материал се спомена едно интересно твърдение за отбранителни сливания. Става дума наистина за сливането между Националната банка на Гърция и Юробанк и ЕФГ. Знаем, че наистина един от менеджерите на една българска банка, ОБВ, беше призован обратно в Гърция, за да движи този процес, съответно на консолидация. Така че ако се стигне до сливането между тези две големи гръцки банки, несъмнено това ще има ефекти върху България и съответно дъщерните им подразделения ОБВ и Пощенска банка. Ражда се един нов гигант в банковата среда. Това до какво ще доведе, до какви размествания в пластовете в банковите среди това? Да, неминуемо обединяването на двете централи в Гърция, на двете майки, така си използвам този термин, ще доведе до преструктуриране на техните дъщерни компании в не само в България, предполагам, в другите балкански страни, там където имат презентации. Така че преструктурирането в голяма степен ще доведе до една битка за нови клиенти. Нека да... Това трябва да кажем. Българският пазар по една или друга причина то е ограничен пазар. Значи и корпоративно, и на ниво... Така, но си има дредно. И по-големи, има си пословия. Несъмнено е на тази сделка. Което... Следат с интерес колегите от Unicredit, да речем, или банка ДСК, да речем. Също отново, да. Значи, да речем, в България има 100 или 200 топ предприятия, които всички банки искат да, им, да ги обслужат и да им бъдат клиенти. Преди малко споменах, ако имаме 33-34 банки, чисто математически, нали, по 3 хубави клиента на банка. Нали. Това не е достатъчно. Очевидно, всеки се бори по една или друга по един и друг начин да привлече качествените клиенти. Обединението на тези две големи банки и създаването потенциално на третата на по-големина банка в България неминуемо ще доведе след себе си до, според мен, така здравословна пазарна битка, което ще предполагам, ще доведе до едно урегулиране на лихвените равнища по кредитирането, които на този етап в България условно ги разделим на, поне аз ги разделям на две групи, може би да не е най-правилната оценка, но това са така да кажем българските банки, банките с български собственици, които изключително разчитат на българския пазар, за да могат на пазара на депозити да събират парична маса, която в последствие да отпускат като кредит. Очевидно, тази лихвена ножица не може да бъде безкрайно отворена, защото тогава пък излизаш съвсем от пазара. От друга страна, българските банки, които са собственост на чужди банки, особено на банки, които са в страни от еврозоната, имат достъп до значително по-евтин ресурс. Това е така. И тук виждаме, нали, едни нива, които пазарно българските банки се стремат, условно, нали казвам, български банки с български собственици. Да следват, което води до едно такова пазарно регулиране за клиентите. Отново идва въпроса. Кой клиент може да разчита примерно на 5% лихва в евро? Качественият клиент. И това е така една спирала, която аз се надявам да доведе до издигане на качествено ново равнище на банковите услуги. Не само по отношение на чисто на лихвата, по отношение на работа с клиента, по отношение подхода, по отношение таксите. И в този смисъл... Мислите, че това е евентуално сливане. Първо, вие мислите ли, че ще стигне до сделка наистина между NBG и EFG? От прагматична гледна точка, според мен, няма много избор. И двете страни, особено...
EFG да ни приеме едно такова обединение. Но това е моя преценка. Нали? Да. Нека да не взимам позиция на човек, който дава крайни оценки. Има аналитици, има хора с много повече опит, да го кажа. Това е моето предположение. Така че такъв голям играч неминуемо ще доведе до преструктурирания. Първо, икономията на мащаба. Предполагам, че на банковия пазар се появат една група от банкови специалисти, които ще търсят работа. Това е моето предположение, логично би било. Винаги, когато стават обединения за оптимизиране на работата, има съкращение в персонала. Което не е толкова зле за българската банкова система, защото ще има кадри, нали, с които могат да се попълнат места. Така е, могат да се възползват и други банки от качествен персонал. Безспорно, да. Друго нещо. Знаем, че банковите среди, освен на предстоящи сливания, има и придобивания. Има друга банка, която не е тайна, МКБ Юнион банк. Всъщност също е една банка, която очаква новия си собственик. Виждаме, че наистина нещата в България започнаха да се случват в банките, т.е. процесите. Сливане, окрупняване, продажби, видяхме TBI, навлязоха и скупиха хрватска банка. Словенска. Наистина, кой какви позиции завзема при следващия икономически цикъл на подем в България конкретно? Кой какъв ще бъде? Трудно ми е да прецена кой какъв ще бъде. Влизат нови играчи в България, турски... Да, новите играчи в България, навлизат от гледна точка на това, че те преценяват, че България по един или друг начин е перспективен партньор. Това чисто стратегически ли го правят? Просто за присъствие или наистина имат активно желание за активно участие в банковата сфера и кредитиране? По-скоро стратегически, като презентация. Имат възможност да го направят? Се обърнем към вашият материал преди малко, нали, в процеса на икономически възход, това, когато ставаха обединения, покупките дадаха пример за Unicredit, Hypov Rheinische, което придобили, те пък бяха придобили Bank Austria. И всички тези придобиване в един растящ пазар, те са за придобиване на пазарен дял. И тук толкова икономия на мащаба, какво ще постигнеш, нали, идвайки от Италия, влизайки в Германия, ти купуваш пазарен дял. По същия начин и чуждите банки, които дойдоха в България, купуваха пазарен дял. Ако търсим следващите сигнали за възходящ икономически цикъл, които неминуемо ще дойдат сега. Кога точно? Очевидно, новите играчи ще търсят влизането на една вече установена банкова карта, за да вземеш пазарен дял. Сега, в настоящия момент, придобиванията или сливанията, по-точно сливанията, те са функция на капиталови изисквания, регулаторни изисквания, всякакви видове изисквания, на които двете банки самостоятелно или три банки самостоятелно трудно биха, не казвам, че не могат, но трудно биха издържали, вместо ако се обединят, по-лесно ще издържат. Така че тези сливания са натурални, нормални, няма нищо по... Благодаря ви, съжаление, също времето ни изтече. Господин Апостолов, проведахме интересен и полезен разговор за банковата система. Дами и господа, Апостол, председател на надзорния съвет на Таксимбанк за бъдещите размествания на пластовете в българската банкова система. Остават броени минути до края на предаването и в оставащото време подбрахме и решихме да ви представим един изключително интересен коментар от страна на виш банков чиновник в една от водещите световни банки. Не всеки ден можеш да чуеш от банков представител, банките станаха твърде арогантни, нали? Швейцарският трезор UBS стана поредната изкупителна жертва на скандалите в банковия сектор. Ръководството на компанията бе покарано на изслушване в британския парламент, за да даде обяснения по случая с манипулирането на междубанковия индекс LIBOR. Андреа Урсел, който пое управлението на инвестиционното поделение на UBS през ноември миналата година, след разразяването на LIBOR скандала, заяви, че секторът има нужда от сериозна хигиенизация на операциите. Има определени елементи от нашата култура, които са негативни и трябва да се изкоренят. Мисля, че всички станахме твърде арогантни и самоуверени. Индустрията трябва да се промени. Скандалът с трейдера измамник Кве Куадубули е само един от многото, които навредиха сериозно на имиджа на UBS.
Само този случай обаче коства на банката 2 милиарда и 300 милиона долара. Британският банков надзор пък наложи на трезора рекордна глоба от 160 милиона паунда по случая с Либор скандала. Ръководството на UBS изтъкна пред британските народни представители, че във връзка с скандала са уволнени 18 души от персонала на банката. Това обаче не е достатъчно според някои от депутатите. Или цялото ръководство на банката участва в този скандал, за което има сериозни доводи, или просто е некомпетентно. Кое от двете е истина? Висшето ръководство не е било запознато с практиките в банката. Не смятам, че това го прави некомпетентно, но със сигурност това показва сложността на бизнеса, както и факта, че ръководството е било неефективно по това време. Честно казано, това бе и основната причина да се откажем изцяло от някои предишни бизнес начинания. От UBS изтъкнаха още, че опростяват инвестиционното си поделение с цел да го направят по-малко рисково. Шефовете на банката обещаха да изчистят имиджа и след Либор скандала, но не можаха да дадат гаранции, че подобни неща няма да се случват и в бъдеще. Това от нас за тази вечер. До след седмица. Бъдете с нас и тогава, за да не изпуснете сделката на седмицата. Водещ тогава ще е Иван Нончев. Приятна вечер, дами и господа.